Здравейте, уважаеми родители! Аз съм доктор Антоанета Антонова, специалист съм по детски болести и днес ще си поговорим за новия имунизационен календар. От 2014 година, т.е. от миналата година, вече е променен имунизационният календар в Република България. Единствената промяна в имунизационния календар е това, че 5-валентната ваксина е заменена с 6-валентна ваксина. До сега поставяхме ваксината пентаксин, която включва дифтерия, тетанус, коклюш, полиомиелит и хемофилус инфлуенца. Сега към тези 5 заболявания е прибавен и хепатит Б, който до сега поставяхме отделно. Така че вече 5-валентната ваксина е заменена с 6-валентна ваксина. Много се дискутираше, много се спореше по този имунизационен календар, но така или иначе, той вече е приет и той вече е факт. Има една промяна в имунизационния календар от януари 2015, но това не касае ваксините, а само последователността, т.е. интервала при поставяне на 6-валентната ваксина. В първия вариант на промяната на имунизационния календар 6-валентната ваксина се поставяше през 2 месеца, т.е. от 2-я, 4-я и 6-я месец, заедно с пневмококовата ваксина. Сега в промяната от януари месец 6-валентната ваксина се поставя на 2-я, 3-я и 4-я месец, пак с пневмококовата ваксина. Независимо от това, дали сега вашия педиатър е започнал да поставя ваксината на 2-я, 4-я и 6-я месец, както беше в промяната от миналата година, или пък е поставя на 2-я, 3-я и 4-я месец, няма особено значение. Но изменението от януари месец тази година да се поставя през един месец ваксината, т.е. на 2-я, 3-я и 4-я месец, е просто колкото си може по-бързо да се изгради имунитет срещу тези заболявания, срещу които вакцинираме децата. Но и другият вариант през 2 месеца абсолютно не е грешен. И така, да започна съвсем от началото, казах промяната, кои са ваксините, които в момента поставяме. Още в родилния дом, първата ваксина, която се поставя на детето, това е ваксината срещу хепатит Б. Заедно срещу хепатит Б, детето или на същия, или на следващия ден се имунизира и с БЦЖ ваксина. Тя се прави на лявото рамо. Това е ваксината срещу туберкулоза. Така че, излизайки от родилния дом, бебето вече е вакцинирано с 2 ваксини. Ваксина срещу хепатит Б и ваксина срещу туберкулоза. И излизайки вече от родилния дом, вече педиатъра в детската консултация прави ваксини, тези, които казах преди малко, 6-валентната ваксина и пневмококовата ваксина на 2-я, 3-я и 4-я месец. Когато бебето навърши 1 година, се прави 4-я прием на пневмококовата ваксина. И когато бебето навърши 1 година и 1 месец, се прави ваксина морбили, рубеола и паротит. Тя е 3-валентна ваксина, така че с едно обвождане детето се ваксинира срещу тези 3 заболявания. И 1 година след поставяне на третата 6-валентна ваксина, а казахме, че тя се поставя на 1 година, тя се поставя на 4 месеца или на 6 месеца, вече зависи от как е започнало, дали се поставя през 2 месеца ваксината на 2, 4 и 6 или на 2, 3 и 4, но най-рано 1 година след поставяне на третата ваксина 6-валентна, се поставя четвъртата реимунизация с 6-валентната ваксина. И така, общо взето, до година и половина приключват имунизациите, които правим на децата в първите 2 години от живота им. След това има реимунизации. На 6 годишна възраст се прави ваксината тетравсин, т.е. това е на 4-валентна ваксина. Вакцинираме децата срещу дифтерия, тетанус, коклюш и полиомиелит, т.е.
няма ваксина, няма съставката хемофилус инфлуенца и противохепатитната ваксина, която има в 6-валентната ваксина, иначе останалите съставки са същите. На 7 годишна възраст правим проба МАНТУ, с която проверяваме дали детето има защита срещу туберкулоза. Тази ваксина, която казах, че се прави още в родилния дом. Ако детето няма защита срещу туберкулоза, то отново се имунизира, тъй като с пробата МАНТУ се отчита една кожно-алергична реакция. Тя се прави на дясната преднишница и се отчита зачервяването, което се получава. Ако се получи зачервяване между 5 и 15 мм, това означава, че детето има защита срещу туберкулоза и то няма да бъде вакцинирано. Ако няма никакво зачервяване или то по-малко от 5 мм, тогава детето отново трябва да бъде вакцинирано. Следващата проба МАНТУ, която правим на децата, е на 11 годишна възраст. На 12 годишна възраст правим ваксина срещу морбили, рубеола и паротит, такава каквато правим на 1 година и 1 месец, и срещу дифтерия и тетанус. И след това същата ваксина, дифтерия и тетанус и проба МАНТУ правим, когато вече детето вече не е съвсем дете, а е юноша на 16 годишна възраст. Така че това са ваксините по имунизационния календар на децата до 18 годишна възраст. Сега няколко думи за този прословут черен триъгълник, който се намира в листовката на 6-валентната ваксина. Това много разбуди духовете сред родителите, защото този обърнат черен триъгълник в листовката на 6-валентната ваксина показва, че тя е под наблюдение. Не означава, че това е експериментална ваксина. Дебело искам да подчертая. Защото преди една ваксина да влезе в имунизационните календари, преди да бъде пусната за масова употреба, тази ваксина преминава през много строги стадии на клинични изпитания. Докато тя не бъде призната за абсолютно безопасна, по никакъв, особено когато става дума за детски ваксини или за детски лекарства, тя по никакъв начин не може да бъде пусната в масова употреба. Защо тогава в листовката на 6-валентната ваксина има този черен обърнат триъгълник? Това са нови изисквания на Европейската комисия за контрол на лекарствените средства. Това важи за всички лекарствени средства и за всички ваксини, които са пуснати в продажба или производство след 2011 година. Решението за това да бъдат под наблюдение всичките тези ваксини и лекарствени средства, които са пуснати в продажба след 2011 година, е взето 2013 година. Така че от 2013 година всички лекарствени средства са под такова интензивно наблюдение. Но всички произведени ваксини или всички пуснати в продажба ваксини след 2013 година носят този черен обърнат триъгълник, който е триъгълник, показващ внимание и че ваксината е под особено наблюдение още 5 години. Защо се налага това? Това се налага за по-голяма безопасност, защото отново повтарям, за да бъде пусната ваксината за масова употреба, това означава, че тя е минала всички клинични изпитания и тя е безопасна. Но още 5 години след масовото й пускане за употреба, тази ваксина ще бъде под наблюдение, защото тогава, когато се правят клинични изпитания, те се правят на един по-ограничен кръг от деца за по-кратко време. И за да се натрупа по-добър опит, за да се покаже какво е действието на тази ваксина и дали могат да се получат някакви други нежелани реакции, тя трябва да бъде наблюдавана малко по-продължително време. Примерно през тези 5 години, които определила сега за сега Европейската комисия за лекарствата.
Искам да кажа, че тази 6-валентна ваксина не се прави единствено и само в България. И така както масово родителите смятат, че тази ваксина е експериментална едва ли не само за България и българските деца са опитни зайчета. Не, тази 6-валентна ваксина се прави в много други европейски държави. Примерно в Германия се прави същата ваксина. В Франция, в Италия и в много други европейски държави се прави също 6-валентна ваксина. Така че, горещо се надявам да съм била полезна и да съм разсеяла по някакъв начин страховете, които имате относно новата ваксина и новия имунизационен календар. Уверявам ви, че една ваксина, за да бъде пусната за масово употреба, тя е минала през множество клинични изпитания. И този черен триъгълник, и това допълнително наблюдение, не само на тази 6-валентна ваксина, но и на всички лекарства и биологични продукти, пуснати за употреба след 2011 година, е едно допълнително изискване на Европейската комисия за наблюдение на лекарствата за по-голяма сигурност. Още повече, че всеки етап от това наблюдение на 6-валентната ваксина може да бъде наблюдавано в сайта на Европейската комисия и всеки родител ще може да се информира за това, получили ли са се някакви други реакции, освен тези, които са описани в листовката на ваксината. Тоест, всичко е прозрачно и няма нищо скрито покрито и мисля си, че всички ние, родителите, можем да бъдем спокойни, че ваксините, които се правят на нашите деца, са безопасни. С това ви благодаря за вниманието и ви пожелавам една много хубава и усмихната вечер. Благодаря ви.